Какво става, хора? Днеска ще играем ето това, не знам ако сте го играли. Хората казват, че е невъзможно, така че сега ще го пробвам. Вие знаете, че съм супер слаб на тази игра, така че да видим. За малко ще пробваме, защото е след малко имам дет на Гроба Гарда. Да. Нека да почнем и умрях. Добре, чакай. Добре, хъгме. Защо да те... Аха, разбрах да ме биш демидж. Не, окей. What? Тук ще умра ли? Аз даже имам се... Кунди, what the fuck? Какво беше това? Това така ли се играе? Или ме връща назад? Защото бях по-нагоре там. Не знам. Не. Това ще ме убие, нали? Не. Окей. Виждам, че е невъзможно. Сега тебе няма да кушкам, защото става ето това. Вижте. Опа, и ме би демидж. Няма да я кушкам. Не. Оп. Yes. Сега ще изчакам. И какво ще... ще се върне. Супер. Добре, тук имам време, така че трябва да съм бърз. Не па... Добре. Това малко част от играта, не знам. Окей, този път ще влезна. Не, имам време. Трябва да го мина до някъде. Имам време. Не. Гадост. Брат! Не! То май тук няма се махне. Супер. Сега пак от начало. Сега бързо. Цак. Окей, тук е нормално. What? Сега как ще го мина? Какво е? Чакайте. А какво е това? What? Какво е това? Това китайско ли е? What the fuck? Окей. Просто мисля да умра, брат. Защо го правя бързо, човек? Окей, тук вече сме близко. Майка. Окей. Вече май го свикнах. Добре, това трябва да го запомня. Това ме бие по-малко да имидж. Супер. Добре, това сега трябва тук. Трябва така бързичко. И може би до синьото май трябва да стигна. Добре, тук вече ми е направено. И сега... добре, може би натам трябва да се върна. Окей, хора, пак сме тук. Май не трябва
май трябва да си отиваме на там. Защото по принцип има лайк. Don't jump. Брат. Дари ти пойчен. Не. Това трябва ли да го направя? Добре да. Ами, така ли ще хода? Ами, добре. Не, чакай. Може би така, но там буквално съм затворен. Окей, това е странно. И... Don't jump. Трябва е да се спусна. Брат, защо това е най-малкото? Къде съм виждал? То буквално е невидимо, бе, човек. Окей. Не! Окей, изи-пизи. Сега, тук трябва да внимавам, защото ще падна най-отдолу, ако не го направя. О, не. Ой! What? Окей. Не! Окей, хора, след 300 зора пак съм тук. И се надявам. Сега, press the buttons. Май това са някакви състезания. Ох, да, тук има бутони. Тук не знам какъв бутон има. Тук някъде май. Значи това са различни състезания. Предполагам. Сега трябва някакси се покатера. Това не знам. Ми изглежда супер лесно. Тук май тук. Така. Тук ли трябва? Не. Тук. Не, да, тук. Тук, ако падна долу, нищо не мога да направя. Така че... Така и сега... Трябва да се върна ли? О, да, то си светно. Окей. И сега... Защо светът червено? Се тая. Това е изи. Само да не падна сега. Не! Не съм паднал. Ти буквално го направи играта. Окей. Върнаме. На тя ще ми набият демидж. Може би. Еми, ще зарадвам, защото за малко да ме убие 2 пъти. Не, за малко аз да падна. Окей, това ли е? То няма бутон тук. Добре, това ми изглежда сложно. Не, това е най-изито. Брат. Сериозно. Брат! Само така ли се редуват? Да, тогава е невъзможно. Easy peasy. What? Още едно лоби, брат. Човече... Може би така трябва. И после... Така и така. Бум, бем. Бараба, бум, бам.
Не. Не. Окей. Жив съм. Окей. Супер. Направим път. Така, това е лесно за сега. Тук. Не! Брат! Не, брат, стига. То ме смачка разбрах. Така, значи, тук няма да стряскам, тук няма. Тук на къде? Тук. Не! Окей, ударих си кръка. Седаям. Сега отирах нагоре този път. Като е пранк на играта. Не съм нагоре. На същото съм. Сега надолу или нагоре? Нагоре, разбира се. What? Сега на къде трябва? Добре, това не ме страшно много. Супер. Окей. Не знам какво пишеш. Има още доста. За пранкване. Ар да съм по-бърз. Ако отида натам, кой стане? What? Аз буквално май го направих без да... Окей. Окей. Знаех си, че ще е тробова. Няма какво се притеснявам, ако нещо изчезне буквално. Това е шегичка. Няма да ме върне от начало. Така че... това е много лесно, защото те са така... Това е по-реално, вижте го. Така че... Не! Добре. Това ми бейте мич. Окей. Аз мислих, че ще ме телепортира. Не! Не, Окей. Не съм толкова надалеч. Това поне половин час видео ще има вече хора. Сега тук как трябва? И сега се връщам назад. Добре, вече разбрах какво му да се случи, така че ще внимавам повече. Така. Тук. Без да ми даде мич, ако обичаш. Така. Добре, тук вече това го видях. И правим така. После правим така. И това е невъзможно. Окей. Yes! Омага хора на синьото. Не ще стана ли? Да. Защо? Тук има голям шанс да падна. Окей. Не знам как ще го направя. Добре, хора, отсекнете по един лайк, защото го правя, аз не мога да повярвам. Правя го. Така. Тук не ли съм бил? Не съм бил. Добре.
Назад ли трябва да се връщам? Не, аз съм бил тук, напротив. What? Окей, това ми бе демидж. What? Аз там съм бил 100%. Май. По-скоро майнес. Не знам, чакай. Абе, аз тук съм бил. Това как трябва да го мина? What? Може би трябва да отида там долу. Но няма за какво... Не, аз съм бил там. Това как трябва да стане, бе? Може би... Не знам, бе, брат. Там има такова. Ама... Мисля да спра видеото, като го измисля. Човек, чай си малко. Няма да стане. Не, ще стане, бе. Аз трябва да ходя на там. Май. Това май се просто се променило, ако не се лъжа. Няма да го видите, няма да го мина. Целта беше да не се изнерва, изнервих се, това е видеото, аре чао.